Добър вечер. В Носии сме всички тук. Телефон може би в момента държи само нашият екип, за да направим връзката с вас. Трудно дори бихме нарекли това пътешествие назад във времето, защото само една крачка да прекрачиш прага на Жеравна е достатъчна, за да се понесеш назад във времето към занаяти, към оркестри, към музики и танци. Но до мен е човекът, който даде възможност този фестивал да започне тази година и който донесе олимпийски медал на България. Семен Новиков, кажи ни, как се чувстваш първо в тази прекрасна българска Носия? Добър вечер. Чувствам се добре. Даже мисля, че е по-красив така. Наистина всички тук приемат друг вид, когато са в Носия. Но кажете ни с една дума, как приехте това, че ви поканиха вие да дадете първият гръм за начало на фестивала? Аз не знаех, че ще давам първият гръм на фестивала. Но когато познавах, това беше, ну и по принцип, когато поканиха мен, това беше голяма чест за мен и харесвах идеята на този мероприятие, затова съм тук. Всички тук изживяха това начало. През цялата нощ и през следващите два дни Жеравна ще е сърцето на българската, на българското родолюбие. Така че останете с нас. Утре сутрин отново започваме с жива връзка от Жеравна.